Преодоляване на стражите. Снимаш компромати нещо, гледам. Няма бе, снимам как са борите мъжествено там с участъците. И това е голямата стража. Откъде окачихте? Заобиколихме скалата. От тук отдолу. Долу заобикол. Защото тук е над... Не, там е заобиколи. Там по-лесно. Да. При всички положения. Милене! Милене! Трака свършва тук, какво ще правим? Продължаваме. Добре.